дърви. Седмите дърви. Отрете. Четвърта сцена, последната голяма скръп, седемте тръби. 마지막 칼날에 대해서 보겠습니다. Ще видим каква е тази последна скръб. 우리는 인류 역사가 어디로 진행되고 있는가 아는 것이 너무 중요합니다. Много е важно ние да знаем на къде отива човешката история. 인류 역사가 마지막이기 때문에는 물질 문명과 학력 문화가 사회에 가득 차게 될 것입니다. В последно време хората ще бъдат изпълнени с материализъм и хедонизъм. 쉽게 말하면 한마디로 말하면 세상이 갈수록 더 타락하게 된다는 말입니다. Или казано по-просто, всичко човешкият свят ще бъде още по-покварен. 그래서 인간의 윤리가 무너지게 될 것이고 Моралът ще пропадне. 또 교회는 텅텅 비는 그런 비극이 다가올 것입니다. И ще дойде такава трагедия, че църквите ще се опразнят. 많은 교회가 관리비를 내지 못해서 결국 문을 닫고 또 팔리게 될 것입니다. Много църкви ще бъдат продадени, просто защото няма да имат хора и средства за поддръжка. 이미 이런 불행이 유럽에서는 이미 진행되고 있습니다. И такова нещо вече се случва. 그래서 바울은 디모데에게 보낸 편지에서 말세의 사람들에 대해서 이렇게 말하고 있습니다. Павел описва какви ще бъдат хората в последно време в своето писмо до Тимотей. 부트레 디모데에 아드리치글라바 뽀르부또 뼈띠 내가 자에도 첫째 첫째 Последните дни ще настанат тежки времена, защото хората ще бъдат себелюбиви, надмени, гордени, непокорни на родителите, неблагодарни, много ненавистници, безсърдечни, неотстъпчиви, клеветници, невъздържани, свирепи, необичащи доброто, предатели, буйни, надути, повече обичащи удоволствията, отколкото Бога, имащи вид на благочестие, но трети се от силата му и от такива се отирате. 아멘. 오늘 우리 시대가 벌써 이 말씀처럼 급속하게 타락을 향해서 달려가고 있습니다. Нашето общество върви точно към такава поквара, каквато е описано. 쾌락을 사랑하기를 하나님보다 더 사랑하기 때문에 쉬는 날이면은 쾌락을 쫓아서 산으로 바다로 다 가버리기 때문에 지금 유럽 교회가 벼어가고 있는 것이지요. Повечето от европейските църкви напоследък се опразват, защото хората обичат удоволствията повече от Бог и в неделя сутрин предпочитат да отидат на планина или на море, отколкото да стъпят в църквата. 갈수록 신앙의 순수성도 사라지고 И чистотата на вярата отслабва. 복음의 열정도 식어가는 모습을 보게 됩니다. И виждаме как хората нямат страст за благата вест. 오직 물질과 향락에 빠져서 취해서 영적 깊은 잠에 빠져들고 있다는 것이지요. Просто хората са изпаднали в един дълбок сън, предпочитат удоволствията и материалното. 그래서 바울은 데살로니가 교회에 보낸 편지에서 이런 말을 했습니다. И затова Павел до писмо до солунците пише: 여러분 소원집 설lun집 빼앗겨라바 드리시죠. 내가 자기는 첫째 드리 когато казва мир и безопасност, тогава ще дойде в тях, внезапна погибел, както болките във време на жена и няма да избегнат. 인류 역사에서 지금처럼 이렇게 평안하고 안전할 때가 없었습니다. До сега едва ли имало време в човешката история, в което да е било толкова спокойно и безопасно. 전 세계가 평화 조약을 맺고 있고 По целия свят са подписани мирни договори. 그 결과 전쟁이 일어나지 않고 있는 것이지요. И благодарение на тях в момента не текат войни. 그래서 영원히 전쟁이 일어나지 않을 것 같다는 그런 생각들을 가지고 있습니다. И хората си мислят,
че сякаш никога няма да има война. 또 과학 문명은 갈수록 더 발전하기 때문에 살기가 좋아지고 있는 것이고 Науката и технологиите се развиват още повече и това води до подобряване на качеството на живота. 그렇기 때문에 갈수록 살기가 좋아지기 때문에 절대로 이 평화가 사라지지 않을 것이라는 그런 기대감을 사람들은 다 가지고 있습니다. Хората започват да живеят по-добре и започват да живеят в очакването, че никога това няма да се промени. 근데 어느 날 갑자기 인간이 의지했던 것들이 다 무너지는 그런 환란이 다가온다는 것입니다. Но идва катастрофа, бедствие, което ще направи така, че всичко, на което човек разчита да се премахне. 왜냐하면 사람들이 교회를 떠나고 하나님을 멀리하고 다 잠들어 버렸기 때문에 그렇습니다. И причината за това е, че хората са напуснали църквата и са заспали. 그래서 잠들어 버린 세상을 깨우기 위해서 하나님께서 여섯째 인을 떼실 때 하늘에서 무수한 배를 떨어뜨린다고 했습니다. За да събуди човечеството от дълбокия сън, когато свали шестия печат, Бог ще изпрати звезди да падат на земята. 그때서야 인간이 쌓아놨고 인간들이 의지했던 현대 문명이 다 무너지고 마는 것이지요. И тогава всичко, на което хората са разчитали, на цялата цивилизация, ще бъде сринато. 그때서야 사람들은 회개하고 잠에서 깨어나서 회개하고 하나님께 돌아오게 된다는 것입니다. И именно тогава хората ще се събудят от съня си и ще се обърнат към Бог. 그 말이 참 일리가 있는 이유가 뭐냐면은 현대인들은 너무나 세상적인 것을 너무 의지를 해요. Това е много логично, защото хората прекалено много разчитат на съвременната цивилизация. 우리가 과거에 정말 어려운 시절에는 진짜 세상에 의지할 것이 없었습니다. Преди, когато сме живели в трудности и в лишения, не е имало на какво да разчитаме в света. 뭐 왕도 의지할 수 없고 뭐 국가에서 일하는 사람을 믿을 수도 없고 Не си можел да разчиташ на човека до себе си, нито на държавата. 전체적으로 다 가난 속에서 살기 때문에 이 세상에는 소망이 없었습니다. Когато сме били бедни, не сме разчитали, не сме виждали надежда в света. 그래서 그 어려운 시절에는 오히려 소망을 하늘에 두고 하나님을 바라보고 늘 믿음을 지키며 그렇게 어려운 시절을 다 살았던 것이지요. Всички сме имали период, в който в бедност сме виждали само надежда в Господ. 그래서 지금 시대는 하나님이 필요 없는 그런 시대가 됐습니다. Но сега епохата е такава, че сякаш няма нужда от Господ. 아프면 병원에서 다 해결해주고 Когато си болен, отиваш в болницата. 가난한 문제들도 국가에서 해결해주고 Като си беден, държавата ти изплаща помощ. 이런 식으로 세상의 의지할 것이 많다 보니까 자연적으로 하나님과 멀어지고 영적으로 잠이 들더라는 것이죠. Колкото повече неща има в този свят, на които можеш да разчиташ, толкова повече се отделяш от Бог. 그래서 하나님께 돌아오라 잠을 깨우기 위해서 별들을 떨어뜨리는 그런 환란을 가져다 주더라는 것입니다. И затова Бог, за да събуди хората от съня им, ще изпрати метеорите да падат на земята. 그래서 인간들이 의지했던 것들이 다 무너지자 그때서야 잠에서 깨어나고 하나님을 찾고 회개하는 돌아온 역사가 일어나더라. Когато се унищожат нещата, на които хората разчитат в този свят, тогава те ще се обърнат към Господ. 그런데 그때 회개하고 돌아오는 사람이 있는가 하면 반대로 또 하나님을 향해서 대적하며 또 다른 길로 가는 사람들도 있더라는 것이지요. Ще има такива, които ще се покаят, ще се обърнат към Господ, но ще има и такива, които ще се задълбочат в своето неверие и ще се обърнат срещу Господ. 그때 회개하고 돌아온 사람들을 향해서 하나님께서 천사들을 보내서 그 이마에 인을 찍는 것입니다. И какво ще направи Бог за тези, които се обърнат от пътищата си и се покаят? Той ще изпрати ангела си, който да сложи печат на челата им. 그래서 요한 사도가 자기 민족이 몇 명이나 인을 받고 구원을 받는지 일일이 세보기 시작했어요. Тогава Йоан започва да изчислява колко души от неговия народ, евреите, са спасени. 그래서 각 지파에 12,000명씩 해서
12지파니까 14만 4천 명이 일을 받고 구원을 받게 되었더라. И да вижда, че от всяко племе са подпечатани по 12 000, т.е. точно 144 000 евреи са спасени. 그리고 셀 수 없을 정도로 많은 이방인들이 일을 받고 구원의 대열에 서는 것을 또 보게 되었더라. И освен това вижда едно безбройно множество от езичници, които са подпечатани. 이처럼 하나님은 한란을 일으켜서 마지막 추수를 거둬들이는 것입니다. Бог ще предизвика една последна катастрофа, за да прибере своята последна реколта. 평소에 편안할 때 살기 좋을 때 하나님께 돌아오면 얼마나 좋습니까? Колко добре би било, ако ние живеем в мир, в спокойствие и тогава се обърнем към Господ. 근데 그게 안 돼요. Но обикновено в такива случаи не се получава. 그래 안 그래요? Така е, нали? 저나 여러분들은 편안하고 날씨 좋고 뭐 여유가 있으면 산으로 바르러 갈 생각을 하지. Когато ни е спокойно, когато е хубаво времето навън, много ни се ще да отидем на планина или на море. 교회가 가장 어려울 때가 언제인지 아세요? А знаете ли кога е най-трудно да се отиде на църква? 여름 휴가철. По време на вакансиите. 7월 8월 다들 산으로 바로 다 가버립니다. 그래서 교회가 텅텅 비는 거예요. През юли и август църквите се опразват, защото всички отиват на вакансия. 교회뿐만 아니라 세상이 다 그렇다니까요. И не само църквите, целият свят го прави. 그래서 하나님께서는 한란을 통해서 돌아오도록 만드는 것입니다. Затова Бог ще предизвика бедствия, за да се обърнат хората към Него. 할렐루야. 그래서 평소에 우리가 하나님을 잘 섬기는 것이 중요합니다. Затова е важно в ежедневието си ние да служим на Бог. 할렐루야. 그래야 어려움이 와도 우리가 그 어려움을 잘 이겨낼 수가 있어요. И така, когато дойдат и трудностите, ние ще можем да ги преодолеем. 평소에 이 어려움을 이기는 체질을 만드는 것이 신앙의 체질, 믿음의 체질을 만드는 것이 중요합니다. Много е важно ти да тренираш духовните си мускули в ежедневието. 그래야지 어떤 어려움이 오면 그것을 잘 이기고 넘어갈 수가 있어요. Затова, когато дойде трудността, ти ще можеш да се справиш и да се пребориш. 기도도 늘 기도하는 사람이 기도를 잘해요. Молитвата, има хора, които се справят обичайно добре с нея. 하나님은 항상 도울 준비가 되어 있는데 기도할 사람이 기도를 못하니까 못 도와주는 경우가 많다는 거예요. Но има много случаи, когато ти не си подготвен за това, че Господ ще ти отговори и затова не се молиш, и Господ не ти отговаря. 그리고 기도하는 습관이 되어 있으면 늘 어떤 어려움과 좋은 일과 나쁜 일과 생기면 늘 기도하기 때문에 그때 도움을 받게 되는 것이죠. Но когато ти си свикнал да се молиш, тогава се обръщаш към Господ и си готов на Неговия отговор. 근데 이 신앙의 습관이 안 되면은 마치 애굽에서 나왔던 이스라엘 백성들처럼 그 입에서 원망과 불평이 나오는 것이. Ако ние не сме свикнали да живеем с вяра, ние ще бъдем като еврейския народ, изведен от египетската земя, които евреите бяха непрекъснато пълни с проклятия и с оплакване. 그래서 우리 교회 성도들은 평안할 때, 좋을 때일수록 더 신앙생활을 잘하십시다. Затова нека всички ние да сме уверени в духовния си живот сега, когато ни е спокойно. 아멘. 평안할 때 영적인 체질을 건강한 체질로 잘 다듬어 만들어야 돼요. Когато имаме мир, сега ние трябва да тренираме своята духовна. 할렐루야. 그런데 사람들은 평안할 때 오히려 문명의 바벨탑을 쌓고 하나님을 대적하는 것이죠. Но какво правят обикновено хората, когато има мир? Те строят Вавилонската кула, за да се опълчат срещу Господ. 그래서 하나님은 한란을 통해서 알곡과 죽정이를 골라내는 거예요. Затова Бог ще изпрати бедствие на земята, с което да отдели плявата от житото. 주님이 7인을 다 떼시자 한란이 이제 멈추고 잠시 동안 소강 상태에 들어가게 됩니다. Когато се сваля седмия печат, има за кратко затишие. време на надежда. 그리고 7 천사에게 7 나팔을 주면서 이제 나팔을 불 준비를 하게 되는 것이죠. Дават се 7 тръби на 7 ангела и те се приготвят да затръбят. Първо тръба на първия ангели 50 глава, окребение 50 глава 6-7. Нека чайно четем, 3-4. И 7-те ангела, които държаха 7-те тръби, се приготвяха да затръбят. И затръби първият ангел. И дойде град и огън, размесени с кръв, и бяха хвърлени на земята.
И третата част от земята изгоря, и третата част от дърветата изгоря и всяка зелена трева. 아멘. 첫 번째 천사가 나팔을 불자 피와 불이 섞인 우박이 온 지구에 떨어졌습니다. Когато затръбява първия ангел, земята е посипана с град, който е смесен с огън. 그 결과 땅 3분의 1이 타버리고 푸른 숲 3분의 1이 타버렸다고 있습니다. И заради това умира една трета от земята, изгаря. Една трета част от дърветата изгаря, както и растенията. 아무리 니네 세계가 첨단 과학으로 무장을 했다 할지라도 아무 소용이 없다는 거예요. Каквито големи бункери да са се приготвили хората, няма да оцелеят. 전기 발전소 하나만 멈춰버리면 모든 전자, 전기, 통신기계가 다 스톱이 되고 마는 것입니다. Дори само една електроцентрала да спре да функционира и всички електронни устройства стават за боклука. 그럼 사람들이 하루아침에 원시인이 되는 거예요. 원시인이. Само за един ден хората ще се превърнат в първобитни хора. 현대 문명이 쌓아난 것은 다 쓰레기가 되고 마는 거예요. Защото всички постижения на съвременната цивилизация ще са боклук. 구약 시대 애굽 땅에 실제로 이러한 재앙이 임했습니다. Имало е същото такова бедствие над египетската земя, когато са владели евреите. 모세가 바로왕에게 가서 내 백성을 유대인들을 보내라고 했을 때 바로왕이 거절을 했습니다. Моисей отива при фараона и казва: освободи народа ми, евреите. Но фараона отказва. 그때 하나님이 애굽 땅에 우박을 내리게 했던 것이지요. И тогава пада град върху египетската земя. 그 결과 애굽 땅의 모든 식물들, 농산물들이 다 우박에 맞아 다 죽는 비극이 일어났어요. И от градушката умира цялата реколта. 그러니 온 국민이 다 굶어 죽을 그 흉년 때문에 굶어 죽게 되는 그런 위기가 온 것이지요. И заради това бедствие цялата земя е изложена на глад. 그것은 그 옛날 이야기는 이제 하나의 그림자고 실제 재앙의 실체는 바로 오늘 이 사건이에요. Това, което се е случило в миналото, това е преобраз. А това, което ще се случи реално, е това, за което четем днес. 그 옛날에는 한 지역에서만 일어났지만은 마지막 때는 우주 전체에 그런 일이 일어나는 거야. Градушката в миналото се е случила само в един конкретен регион, но в последни дни ще бъде по цялата земя. 불 섞인 피 섞인 우박이 내려서 지구의 3분의 1이 다 타버리는 일이 일어난다는 것입니다. Град и огън, размесени с кръв, ще унищожат една трета от земята. 이렇게 생태계가 파괴되면 사람이 사는 것이 참 어렵지요. 사는 것이. Когато екосистемата е разрушена, за хората ще бъде много трудно да оцеляват. 들어봤던 나 붙들어야 ангел. 오심이 재밌었죠. 자, 이제 четем. 3. И затръби вторият ангел. И нещо като голяма планина, пламнала в огън, беше хвърлена в морето. И третата част от морето стана кръв. И третата част от одушевените същества, които бяха в морето, измря. И третата част от корабите беше унищожена. 두 번째 천사가 나팔을 불자 이번에는 생물의 3분의 1이 죽고 배 3분의 1이 파괴가 되었습니다. Когато затръбява втория ангел, тогава измира една трета от рибите в морето и една трета от корабите е унищожена. 천재지변의 목적은 하나님께서 경고의 의미가 있어요. И смисълът на това е предупреждение. 이 세상의 모든 것이 다 타버리고 파괴되고 없어지기 때문에 이제 그런 것에 마음을 두지 말라는 의미예요. И смисълът на това е, понеже всичко ще бъде унищожено, опожарено, ще изчезне, не поставяйте сърцата си в тези неща. 아무리 좋은 집도 Не разчитайте на голямата си къща. 천재지변이 일어나면 그냥 다 무너지고 말아요. Случи ли се природно бедствие, няма смисъл. 여러분이 다 경험했듯이 미국에 뭐 허리케인 하면 재앙하면 그 집들이 다 사라지고 말잖아요. Нали сте виждали в Америка, ако стане ураган, всички къщи
просто се разлитат наляво надясно. 쓰나미나 이 지진 한번 일어나면 그 지역이 그냥 사라져 없어져 버립니다. Когато има цунами или земетресение, един цял регион изчезва. 그래서 지혜로운 성도들은 이 세상 것에 탐닉하지 말고 항상 하늘의 소망을 두고 경성하면서 살아가는 것이지요. Предупреждението на това е: мъдрите християни не полагат своята надежда в материалните неща, но тяхната надежда е в небесните. 이런 천재지변이 일어나면 사람들이 하나님을 찾을 것 같지만 사실 하나님을 안 찾아요. Струва ни се сякаш, че когато има природни катаклизми, хората ще се обръщат към Господ. Но не е така. 오히려 하나님을 대적하고 또 무상을 쫓아간다 이제 다른 길로 가더라는 것입니다. Напротив, ще има още повече хора, които да се противопоставят на Господ и да служат на идоли. 그래서 성도들은 절대로 불신자들이 가는 그 어리석은 길로 가면 안 돼요. Вие, християните, не трябва да следвате тези глупави пътища на невярващите. 이런 천재지변이 일어날수록 우리는 더욱더 회개하고 하나님께 가까이 가고 하늘의 소망을 두고 사는 거예요. Когато има природни катаклизми, ние трябва да се приближаваме още повече към Господ и да полагаме надеждата си в Него. 앞서서 7인이 떨어졌을 때 이미 회개한 사람들은 다 회개하고 돌아왔습니다. Когато пада седмия печат, всички, които е трябвало да се покаят, вече са се покаяли. 그래서 그때 천사들을 통해서 다 그 이마에다 인을 찍어서 악한 자가 마귀가 만지지 못하도록 하나님의 보호 아래 손 아래 딱 두었어요. И при падането на седмия печат са подпечатани всички, които са се обърнали към Господ, които са християни. Така че когато дойдат бедствията, те да не достигнат до вярващите. 일곱 나팔을 불 때 그런 한량과 재앙이 온다 해서 놀라질 필요 하나도 없습니다. 우리에게. Затова, когато се случат когато затръбят тези 7 тръби, когато започнат катаклизмите, ние не трябва да се боим. 일곱 나팔은 불신자들에게 하나님께서 회개하고 돌아오도록 기회를 주시는 거예요. Тези 7 тръби са възможност за невярващите да се обърнат към Господ. 들어보다 들었지야 앙겔 들어봐다 제스지 아니나스지요 내가 자연의 첫댐 들에 И затръби третият ангел и падна от небето голяма звезда, която гореше като факла, и падна върху третата част от реките и върху водните извори. А името на звездата е Пелин, и третата част от водите стана Пелин, и много хора измряха от водите, защото те станаха горчиви. 첫 번째 나팔에서는 땅 3분의 1이 불타게 되었고 Когато затръбява първи ангел, 1/3 от земята е изгорена. 두 번째 나팔에서는 바다의 생물 3분의 1이 죽게 되었습니다. Когато затръбява вторият ангел, 1/3 от рибите умира. 세 번째 나팔에서는 강과 샘물 3분의 1이 마실 수 없는 동물이 되었다는 거예요. Когато затръбява третия ангел, 1/3 от питейната вода вече не става за пиене. 그러니까 물이 씀물 동물이 됐으니까 맛있다고 죽는 거예요. 맛있을 수가 없어요. Водата става горчива, отровна и когато човек я консумира, умира. 구약 시대에 실제로 애굽 땅에 나일강이 쓴물이 변화되는 그런 재앙이 임한 적이 있습니다. В Стария Завет също има такава случка, когато река Нил става горчива. 생각해보세요. 그 나일강이 쓴물이 되고 동물이 되니까 그 생선들이 물고기가 다 죽고 또 사람도 마실 수 없게 된 것이죠. Само се представете, когато водата става негодна за пиене, когато водата става горчива, всички риби умират и водата става лоша за пиене за хората. 그래서 하나님께서 회개하고 돌아오라고 기회를 주었던 것이지요. Това е шанс за невярващите да се покаят. 그러나 끝까지 바로 왕은 회개하지 않고 결국 회개하지 않으니까 나라가 망하고 말았던 것입니다. Но фараонът в Стария Завет до край не се покаява и това води цялата страна до провал. 지금도 마찬가지예요. И същото се случва и днес. 이런 엄청난 재앙이 오면 빨리 회개하고 돌아와야 되는데 돌아오지 않으니까 결국 멸망으로 가게 되는 것이죠. Когато има огромно бедствие, а хората не се покаят, всичко върви към провал. 들어봤다 나 채떡 버렸지야 앙겔 드베나시죠
자, четем. 3, 4. И затръби четвъртият ангел, и третата част от слънцето, и третата част от луната, и третата част от звездите беше поразена, така че да потъмне третата част от тях, и третата част от деня да не свети, както и от нощта. 아멘. 자, 이번에는 네 번째 천사가 나팔을 불자 해와 달과 별들의 빛이 3분의 1을 잃어버렸습니다. Когато затръбява четвъртия ангел, слънцето, луната и една трета от звездите загубват светлината си. 그 옛날 애굽 땅에 강팍한 바람 때문에 3일 동안 밤낮 어둠이 덮인 적이 있었습니다. В Стария Завет се случва същото. В Египет в продължение на 3 дни е бил завладян от пълен мрак. 3일 동안 어둠이 밤낮 어둠이 덮으면은 그 느끼는 공포감, 불안감은요, 이 말 표현을 할 수가 없어요. Когато в продължение на 3 дни, денонощно, земята е обхваната от мрак, хората изпадат в огромен ужас. 햇빛만 며칠 안 나도 안개 끼고 며칠만 햇빛 안 나도 얼마나 사람들이 정신적으로 시달리고 우울증에 걸리고 얼마나 힘들어합니까? Само няколко дни да няма слънце, да се стели мъгла и хората започват да проявяват психологически промени и изпадат в депресия. 이미 6번, 7번 그 인을 떨었을 때 거의 전기 시설 이런 것들이 다 파기가 된 상태였습니다. Вече ще е положение, в което 6-я, 7-я печат е паднал и всички и няма да има електричество. 근데 이번에는 해와 달과 별들의 빛이 3분의 1로 식어버렸기 때문에 얼마나 어둡겠어요. А вече и една трета от луната, слънцето и звездите ще загубят светлината си, така че ще бъде пълен мрак. 낮에도 마치 밤처럼 어두운 거예요. И през деня ще бъде тъмно като през нощта. 그래서 그 옛날 바로왕이요 3일 동안 어둠이 애굽 땅을 덮자 얼마나 두려워했던지 즉시로 내 잘못했다 회개하는 일들이 일어났던 것이지요. Дори ако видим, когато 3 дни тъмнината покрива египетската земя, фараона се сепва и казва, ами сбърках. 어둠이 그치자 다시 교만해져서 하나님을 대적했던 것입니다. 바로왕이. И в момента, когато мрака се оттегля, той отново се възгордява и се върши каквото си е наумил. 그래서 이때 네 번째 천사가 나팔을 불 때 그 어둠이라는 것은 그 공포라는 것은 얼마나 심한지 사람들이 아마 여기저기서 기절하는 그런 일들이 일어날 것입니다. Невероятно, когато затръби четвъртият ангел, тъмнината ще бъде толкова наситена, че хората в ужаса си ще припадат. Дорогата на петия ангел 요한 Откровение 9 глава първото 30 нека заедно четем 3-4. И затръби петият ангел, и видях една звезда, паднала от небето на земята, на която се даде ключа от кладенеца на бездната. И тя отвори кладенеца на бездната, и от кладенеца се издигна дим, като дим от голяма пещ, и слънцето и въздухът потъмняха от дима на кладенеца. И от дима излязоха скакалци по земята, и им се даде власт, като властта, която имат земните скорпиони. 이번에는 하늘에서 벨이 떨어지는데 그가 무적갱의 열쇠를 받았더라고 했습니다. Когато се изтърбява петия ангел, се казва, че Йоан вижда една звезда, паднала от небето на земята, на която се даде ключа от кладенеца на бездната. 이 하늘에서 떨어진 벨이 누굽니까? Коя е тази звезда, паднала от небето? 대충 보면 사탄처럼 보이지 않습니까? На пръв прочит си мислим, че става въпрос за Сатана. 그러나 떨어진 별이 좀 번역이 좀 바르게 되지 않았어요. Само, че преводът в българската Библия не е точен. 떨어진 것이 아니라 헬라에서는 내려온 별이라서 내려온 별. Не е звезда паднала от небето, а на старогръцкия звезда слизаща от небето. 자, 예수님께서는 하늘과 땅과 모든 권세를 가지신 분이십니다. Бог има цялата власт на небето и земята. 또 예수님은
하늘의 천국의 열쇠와 사망과 음부의 열쇠를 가지신 분이세요. Исус държи ключовете на Небесното царство, на ада и на смъртта. 그러면 주님께서 그 중요한 열쇠를 누구에게 맡기겠습니까? На кого би предоставил той важния ключ от бездната? 사탄이겠어요? 아니면 천사겠습니까? На Сатана или на някой ангел? 말할 것도 없이 자기 비서인 천사에게 그 열쇠를 맡기는 것이지요. Естествено е той да предостави този важен ключ на ангел. 그러면 이제 두바이셋 글라바 뽀르비스지에 이런 말이 있습니다. 같이 한번 읽겠어요. Нека да прочетем заедно Откровение 20 глава, първи стих. И видях, че слизаше от небето един ангел, който държеше в ръката си ключа на бездната и една голяма верига. 아멘. 이처럼 천국의 열쇠 그리고 사망과 음부의 열쇠를 주님께서 가지고 계시는데 Исус държи ключовете на смъртта и ада и небето. 그것을 수행하는 자기를 수행하는 천사에게 그 열쇠를 맡겼다는 것입니다. 관리하도록. И е оставил този ключ на съхранение при съпровождащия го ангел. 여러분 미국 클린턴 지금 미국 대통령이 자기가 가방 들고 다니는 거 봤습니까? Да сте виждали Доналд Тръмп, президента на Америка, сега да ходи и да си носи куфърчето сам? 수행 비서가 항상 가방을 들고 있는데 Куфърчето го носи придружаващия го секретар. 가방과 자기 손목에다가 수갑을 채워서 절대로 잃어버리지 않도록 그렇게 관리하는 것이에요. И куфърчето е вързано за китката му с белезници, за да не го загуби никога. 그 가방에는 핵을 움직일 수 있는 키가 있기 때문에 항상 그 가방은 미국 대통령 옆에 항상 비서가 가지고 따라다니는 것입니다. И този секретар непрекъснато е до президента и пази куфърчето, защото в него има ключ, с който може да се употребява ядрено оръжие. 이처럼 예수님께서는 천국과 사망과 지옥의 키를 가지고 있는데 그 키를 항상 비서 천사에게 맡기는 거예요. Исус има ключа на небето, на смъртта и ада и той е оставил този ключ на съхранение при ангел. 그래서 그 비서 천사가 무적의 열쇠를 탁 여니까 항층이 올라오는데 항층이 정갈과 같은 권세를 받아서 사람들을 괴롭히더라고 했습니다. Ангелът с този ключ отваря кладенеца на бездната и оттам излизат скакалци, които започват да тероризират хората. 제가 글라바 четири то сести 자이나 четири четири И им се казва да не повреждат тревата по земята, нито някое зелено растение, нито някое дърво, а само такива хора, които нямат Божия печат на челата си. И им се даде да не ги убиват, а да ги мъчат 5 месеца. И мъчението им беше като мъчение от скорпион, когато уживи човек. През онези хората ще потърсят смъртта, но няма да я намерят и ще пожелаят да умрат, но смъртта ще побегне от тях. 이 항층이 누구에게만 쏩니까? Кого тероризират тези скакалци? 그래요. 입맞지 않는 사람에게만 쏘는 거예요. Те ще жилят само тези, които нямат печата на челото. 그리고 불신자에게 이 항층이 입 맞은 사람은 피해서 가고 입 맞지 않는 사람만 찾아가서 쏘는 것입니다. Скакалците ще отбягват хората, които имат печат на челото и ще отиват само при другите, за да ги мъчат. 이 항층이 정갈 같은 것으로 쏘는데 그 쏘면은 그 고통이 얼마나 심하겠어요. И те ще ги жилят като скорпиони. И наистина болката ще бъде неописуема. 잠을 잘 수 없을 정도로 고통이 심한데 그 고통이 몇 개월 동안요? 6달 동안 계속되는 거예요. И страданието ще бъде толкова голямо, че хората няма да могат да спят и това страдание ще продължи 5 месеца. 그 고통이 얼마나 심한지 죽고 싶어서 자살을 시도하지만은 죽음이 피해가더라. И хората в страданието си ще правят опит за самоубийство, но неуспешно. 그러니까
죽고 싶어도 죽을 수가 없는 거예요. И това ще бъде състояние, в което дори да искаш да умреш, не можеш да умреш. 이 정도로 고통을 당하면은 우리 생각은 회개하고 돌아올 것처럼 보이잖아요. Ние си мислим, че когато човек страда, най-вероятно ще се покае. 근데 대부분 사람들의 마음이 얼마나 강팍한지 오히려 하나님을 대적하고 우상을 쫓아가요. Но повечето хора са толкова корововратни, че в такава ситуация те се обръщат срещу Господ и следват идоли. 그러니까 저와 여러분들이 예수 믿는 것이 얼마나 기적이야, 기적 사실. Затова това, че ние сме вярващи, е истинско чудо. 그래 안 그래요? Така е, нали? 어쩌다가 그 복음을 깨닫고 내 마음에 죄를 깨닫고 회개하는 마음이 생겼다는 거예요. Някак се е случило така, че ние сме проумели благовестието и сме се покаяли. 그리고 이런 것이 다 하나님의 선물입니다. Това е подарък от Господ. 그런 마음을 하나님이 주신 것이지요. Бог ни е дал такова сърце. 내가 마음을 여니까 하나님의 은혜가 나에게 들어와서 내가 회개하고 주님을 영접하게 됐어요. Аз съм отворил сърцето си и Господ е влязъл в мен и ми е дал благодат. 근데 여기 보면서 항증이 정갈 같은 것을 쏘아서 6개월 동안 고통을 주는데도 회개하지 않아요. А тук какво виждаме? Че скакалци жилят хората като скорпиони и в продължение на 5 месеца и въпреки това хората не се покаяват. 우리는 어려움만 당하면 무조건 회개하고 하나님을 매달립니다. Когато ни сполети някаква трудност, ние трябва просто да се покаем и да се обърнем към Бог. 절대로 미련하게 마음을 강팍하게 하면 안 됩니다. А не да закровяваме сърцата си като някакви глупаци. 저는 이제 저희 아내하고 그 전에 가끔 싸울 때가 있어요. Имало е случаи преди време, когато с жена ми сме имали скандали. 그래갖고 삐져갖고 며칠 동안 밥도 안 먹고 같이 이야기도 안 하고 잠도 안 자고 그래요. И се е случвало толкова да сме наранени един от друг, да се обидим, че да не се храним заедно, нито да ходим да благовестваме заедно. 그렇게 몇 주 고생하고 난 다음에 후회를 많이 해요. 내가 왜 이 고생을 하나. И аз лично след тези няколко дни се сетвам и си казвам, за какви глупости съм правил, защо изобщо съм го правил това. 나를 사랑해서 저렇게 저런 말도 하는 건데. Жена ми от любов към мен ми е казала това. 내가 마음을 열로 되는데 왜 내가 이해하지 못하고 내가 미련하게 이렇게 고생을 하는가. Аз просто трябваше да се отворя сърцето, да приема, пък аз така глупаво се закоравих и изобщо не исках да я слушам. 나도 후회할 때가 많아요. Много често аз съжалявам. 그렇게 마음이 강팍하면 자기만 손해요. Когато закоравите сърцата си, само вие страдате. 할렐루야. 우리는 문제 생기면 무조건 하나님 앞에 무릎 꿇고 하나님 용서해 주십시오. 도와주십시오. Когато дойде проблема, трябва веднага да коленичим и да кажем: Господи, прости ме, помогни ми. 예수 그리스도의 십자가만 꼭 붙잡는 거예요. И да се хванем за кръста на Христос. 그것이 사는 길이요, 승리하는 길이에요. Защото това е начинът ние да оживеем и да победим. 아멘. 절대로 지금 항충이 맞아서 그 고통을 당하면서도 강팍해져서 하나님을 대적하는 어리석은 자가 되면 안 된다는 것이. Не трябва да бъдем като тези глупави хора, които въпреки страданието си, че ги мъчаха като ожилени от скорпиони, не се покаяха. 재빈 많이 났죠. нека заедно четем. 3, 4. И имаха нагръдници, като нагръдници от желязо и шумът на крилата. 이거 10절. 아니 7절. От седми стих. седми, 3, 4. Скакалците приличаха на коне, приготвени за война, и на главите си имаха нещо подобно на венци, като злато, и лицата им бяха като човешки лица, и имаха коса, като косата на жените, и зъбите им бяха като зъби на лъв, имаха нагръдници като нагръдници от желязо, и шумът на крилата им беше като шум от колесници с много коне, когато тичат на бой. Имаха и опашки като скорпиони, и живота им бяха в опашките им, и имаха власт да повръщат хората 5 месеца. Имаха на себе си цар, ангела на бездната, който на еврейски се нарича Авадон, а на гръцки името му е Аполион. 이 한충의 행상을 표현하기 어려울 정도로 이상한 행상을 가지고 있습니다. Тези скакалци са много сложни за описване.
그들에게도 왕이 있는데 이름이 아바돈 아볼루온이라고 있습니다. За тях се казва, че имат цар, който се нарича Авадон или Аполион, 그 이름의 뜻은 파괴자예요. което означава разрушител. 이 파괴자는 이마에 입맞은 성도는 절대로 건드리지 않아요. И този разрушител по никакъв начин не може да се докосне до хората, които имат печат на челото си. 오직 불신자에게만 찾아가서 괴롭히는데 6개월 동안. Той измъчва само невярващите в продължение на 5 месеца. 그러면 우리 같으면 우리가 죄가 많아서 하나님을 떠나서 이런 고통을 당하고 있구나. На наше място ние бихме си казали, ами Господ ни изпраща това страдание. 그렇게 해서 하나님을 찾을 텐데 И бихме се обърнали към Бог. 이 얼마나 어리석은지 불신자들은 절대로 깨닫지를 못해요. А невярващите са толкова глупави, че не успяват да проумеят това. 마음이 얼마나 강팍한지 그 고통 속에서도 하나님을 절대로 안 찾습니다. толкова са им вкаменени сърцата, че не търсят Бог. 자, 12절 한번 보겠습니다. 들으시죠? Да видим 12 стих. четири. Едното горко мина, но ето още две горки остават след това. 첫째 하가 지나가고 이 하가 2개 더 남았다는 거예요. Означава, първата стъпка на гнева е вече преминала, но остават още 2 стъпки. 독수리가 날아가면서 하가 2개 더 남았다 선포하는 거예요. Минава един орел, който тръби навсякъде. Остават още 2 стъпки на гнева. 그러면 불신자에 다 듣는 거예요. И невярващите го чуват. 어떤 강팍한 사람들은 돌을 져서 독수리를 향해서 던지고 했을 거예요. А някои закоравени хора взимат камъни и ги хвърлят по орела. 다 회개하지 않으니까 회개 안 하고 독수리를 시켜서 지금 선포하고 있는데도 회개를 안 하는 거예요. И те не се покайват. Дори когато орел идва и им известява какво ги очаква, те продължават да не се покайват. 자, 6번째 나팔입니다. И затръбява 6-тият ангел. 자, четири. И затръби 6-тият ангел и чух един глас от 4 рога на златния олтар, който беше пред Бога, и който казваше на 6-тия ангел, който държеше тръбата: развържи 4-те ангела, които са вързани при голямата река Ефрат. И 4-те ангела, които бяха приготвени за този час и ден, и месец, и година, се развързаха, за да убият третата част от хората. 유프라테 강에 매있던 4명의 천사가 풀려나서 땅의 인구 3분의 1을 죽였더라 하였습니다. Когато са развързани 4-те ангела, които са вързани при голямата река Ефрат, те се подготвят да убият 1/3 част от хората. 여기 유프라테스 강에 묶여있던 4명의 천사는 누구인지는 알 수가 없습니다. 알 필요가 없어요. Няма как да знаем, нито ни е необходимо да знаем кои са тези 4 ангела, които са вързани при реката Ефрат. 이 4명의 천사에게 정해진 날짜에서 인구 3분의 1을 죽일 수 있도록 권세를 주었다는 거예요. На тях им е дадена сила и власт да убият 1/3 част от хората. 계시록 7장에 보면 인을 치는 천사가 이 4명의 천사에게 이런 말을 해요. В 7 глава, когато ангелът отива да подпечата избраните, казва на ангелите: 성도들의 이마에 인을 칠 때까지 기다리라 그랬어요. изчакайте докато се подпечатат избраните. 그래서 천사들이 언제까지 인을 쳤는지는 알 수가 없지요. И затова останалите ангели не са знаели момента, до който трябва да изчакат. 근데 내 생각에는 다섯째 천사가 나팔을 불자 항충이 나와서 막 정갈로 쏠 때까지 아마 인을 쳤을 것이라고 생각을 해요. Най-вероятно подпечатването е било докато затръбява 5-тия ангел и се появяват скакалците като скорпиони. 인을 막 그 항충에 쏘아서 얼마나 고통스럽습니까? 그 고통 속에서 아마 회개한 사람도 있었겠지요. Възможно е дори възможно е, когато са били жилени от скакалците, да е имало хора, които да се покаят. 그러나 그때도 너무나 이제는 회개도 안 하지. 아무리 해도 회개도 안 하지. 오히려 더 강팍해지지. 그러니까 어쩔 수 없이 이제 유프라테스 강에 있던 천사를 풀어놓은 것입니다.
Но когато хората още повече се закоравяват и не се обръщат към Бог, затова в крайна сметка са развързани и тези четири ангела, които са при реката Ефрат. 그래서 여러분이 반드시 알아야 될 게 있어요. затова има нещо, което трябва да знаете. 첫 번째가 한란이 일곱째 인을 떼는 책에서 인을 떼는 그런 한란이 왔지 않습니까? Когато е паднал седмия печат, започва една голяма скръб. 인을 뗄 때마다 한란이 다가왔었는데 При падането на всеки печат има бедствия. 그 한란은 크리스찬이나 불신자나 동일하게 오는 한란입니다. И това са бедствия, които засягат еднакво както вярващите, така и невярващите. 동일하게 누구든지 빨리 회개하고 하나님께 돌아오라고 주시는 한란이에요. И това са бедствия, катастрофи, които са дадени, за да може всеки да се покае. 그래서 그때 회개하고 돌아온 사람들에게 이마에 인을 찍어서 하나님의 보호 아래 들어오도록 해놨습니다. И тези, които се покаят, те получават печат на челото си и те влизат под Божията защита. 악한 자 마귀가 일체 손을 못 대는 거예요. И Сатана, и зъл човек не може да се докосне до тях. 한란과 온갖 한란이 와도 그 한란이 입맞은 자를 손을 못 대게 돼요. Каквото е бедствие да дойде, вече не може да се докосне до подпечатането. 그러면서 이제 일곱 나팔을 부는데 일곱 나팔은 입맞은 성도에게는 상관이 없어요. И затова, когато затръбяват седемте тръби, вече няма тези бедствия нямат връзка с вярващите. 오직 불신자들에게만 임하는 한란이에요. Но те се отнасят само до невярващите. 근데 그 한란을 가만히 보면은 뭐와 똑같느냐면은 그 옛날 애굽 땅에 임했던 거 똑같다는 거예요. И тези бедствия са много подобни на случилото се над египетската земя. 그때 애굽 땅에 10가지 재앙이 임했어요. египетската земя е поразена от 10 бедствия. 같은 애굽 땅에서 유대인들은 고센의 지역에서 살고 И като евреите са живеели на територията на Египет. 그런데 똑같은 재앙이 임하는데 놀랍게도 그 재앙이 유대인들이 사는 고센 땅을 피해서 애굽 사람들에게만 임했다는 거예요. Бедствията са засягали цялата египетска земя без еврейската територия. 지금 그걸 말하는 거예요. Точно за това става въпрос. 그러니까 구약의 그 애굽 땅에 일어난 것은 그림자고 Това, което се случило в Стария Завет в египетската земя е преобраза. 그때 그 당시에 하나님 말씀대로 사는 사람들은 그 엄청난 재앙 속에서 다 살아남았습니다. И хората, 순종한 사람들은. които са живеели в Египет по време на тези бедствия, всички те са оцелели. 그러나 유대인자도 불순종한 사람들은 그때 그 당시에 다 죽었어요. А всички, които са били непокорни, са измрели. 지금도 이 마지막 때도 마찬가지라는 거예요. И същото ще бъде и в това последно време. 온 땅에 재앙이 임하는데 Ще има катастрофи над цялата земя. 하나님 말씀에 순종하고 어린 양을 믿는 예수 그리스도 어린 양을 믿는 자에게는 인을 쳐서 악한 자가 만지지 못하는 보호예요. Но на тези, които са подпечатани, които са верните, до тях злото няма да ги достигне. 그리고 이제 이 나팔을 불면서 빨리 불신자들에게 회개하고 돌아올 수 있도록 기회를 주시는 거야. Затръбяването на тези тръби е възможност, шанс за невярващите да се покаят. 그러면 우리가 뭐 해야 됩니까 그때? И тогава в такива бедствия какво трябва да правим ние? 저 지금 불신자들이 어리석고 미련해서 지금 죽어가고 있는데 그 사람들을 바라보면서 우리가 뭐 해야 되겠어요? Какво трябва да правим ние, когато гледаме как невярващите страдат заради своята глупост? 빨리 회개하고 돌아오라고 우리가 그때도 복음 전하는 것입니다. Ние трябва да проповядваме благата вест, да им кажем, че те трябва да се покаят и да се обърнат. 아직 마지막 나팔이 남아있기 때문에 마지막 나팔을 불기 전에 빨리 회개하고 돌아오라고 우리는 때를 어떠지 못 어떠지 복음을 전해야 합니다. Ние по всяко време трябва да благовестваме с време и без време, защото остава още само една тръба да се тръби. 그때는 이미 우리에게 재앙은 이미 지나갔습니다. 피해갔습니다. Ние вече не подлежим на тези бедствия. 회개하고 돌아오면 너희도 구원받을 수 있다. И трябва да казваме, ако вие се покаете, вие се обърнете от пътищата си и вие ще бъдете спасени. 그때 우리는 전도자의 사명을 다 감당해야 합니다. Затова ние трябва да пазим своето призвание като благовестители. 그렇게 우리가
정말 봐라 예수 믿고 구원을 받으면 이런 놀라운 역사가 일어난다고 복음을 전했음에도 불구하고 사람들이 끝내 회개하지 않는 사람들이 있다는 것이지요. Но колкото и ние да проповядваме на хората, да им казваме, ето вижте, това ще се случи с вас, ако вие повярвате, пак ще има такива, които няма да се обърнат. 뭐 시간을 줘도 더 이상 시간을 줘도 기회를 줘도 이제 회개하는 사람이 돌아오는 사람이 없다는 거예요. Идва момент, в който колкото и да се проповядва и колкото и шанс да се дава на хората, вече няма такива, които да се 그럼 하나님께서 역사의 문을 이제 닫게 되는 것입니다. И тогава Господ ще затвори историята. 자, 16절 19절 보겠습니다. Да видим от 16 до 19 стих. 자, четем. 3, 4. И числото на конните войски беше 2 пъти по 10 хиляди, и аз чух числото им. И така видях във видението конете и яздещите на тях. Те носеха нагръдници като от огън, яцинт и сяра, и главите на конете бяха като глави на лъвове, и от устата им излизаше огън, дим и сяра. От тези три язви, от огъня, от дима и от сярата, които излизаха от устата им, беше избита третата част от хората. Защото властта на конете е в устата им и в опашките им, понеже опашките им приличат на змии, имат глави и с тях повреждат. 4명의 천사가 거느리는 군대의 수가 2만만, 즉 2억이라고 말하겠습니다. Числото на конните войски е 2 пъти по 10 000, по 10 000, което прави 200 милиона. 그리고 이 군대가 불과 연기와 유황으로 사람들을 죽이더라고 했습니다. И тази армия поразява хората с огън, дим и сяра. 불신자를 죽이는 거예요. И убива невярващите. 인마는 그렇지 않다 죽이지를 못해요. И не може да се докосне до тези, които са подпечатани, до вярващите. 하나님께서 노아의 때는 물로 심판을 했지만 По време на Ной, съдът над земята е бил с вода. 마지막 때는 불로 심판하신다고 예언하셨는데 바로 그 예언이 여기서 이루어지는 것입니다. Но пророчеството е, че в последни дни съдът над човечеството ще бъде с огън. И именно в тази част се изпълнява това пророчество. 자, 한번 정리 좀 해봅시다. Добре, нека да направим едно резюме. 네 번째 인을 뗐을 때 천지의 지변으로 인구 4분의 1이 죽었습니다. 네 번째 인을 뗐을 때. Когато пада седмия печат, от природни катаклизми измира 1/4 от населението на Земята. 인구가 70억이라고 했을 때에 Да речем, че населението е 7 милиарда. 17억이 죽고 36억이 남았습니다. Измират 1,7 и остават 6 милиарда и 300. 아니 53억이 남았어. 53억. Не, 5 милиарда и 300. 그리고 이번에 이제 중동 정쟁을 통해서 3분의 1이 죽었습니다. 남은 Сега в тази битка в Близкия изток умира още 1/3 от населението. 여기서도 17억이 죽고 Тоест 36억이 남았습니다. умират 1,7 и остават 3 милиарда и 600. 그러니까 두 번의 전쟁을 통해서 인구 반이 줄어들게 된 것이죠. Чрез две световни катастрофи умира половината от населението. 그러니까 마지막 나팔 하나를 남겨놓고 이렇게 엄청난 많은 사람이 죽게 된 것입니다. Преди да затръби последната тръба, толкова много хора ще са измрели. 아직 부활도 일어나지 않았어요. Но все още не се е случило 당연히 възкресението, 휴거도 일어나지 않았습니다. нито грабването. 언제 휴가 됩니까? Кога настъпва грабването? 나팔을 불 때 마지막 나팔을. Когато затръби последната тръба. 자, 20절, 21절 보도록 하겠어요. Да видим 20 и 21 стих. 3, 4. А останалите хора, които не бяха извити от тези язви, не се покаяха от делата на ръцете си, да не се кланят на демони и на златни, сребърни, бронзови, каменни и дървени идоли, които не могат нито да виждат, нито да чуват, нито да ходят. И не се покаяха от убийствата си, нито от чародействата си, нито от блудствата си, нито от кражбите си. 중동 전쟁으로 이렇게 인구 3분의 1이 죽었었는데도 불구하고 살아있는 사람들이 회개하고 돌아옵니까? Измират толкова много хора в тази война в Близкия изток. А оцелелите покаяват ли се? 오히려 더 큰 죄를 짓지요.
Напротив, стават още по-големи грешници. 우상을 숭배하고 Служат на идоли, 점을 치고 гадаят, 뭐 살인을 하고 음란하고 도둑질을 하고 извършват убийства, блудство, кражби. 그러니까 마지막 나팔을 남겨놓고 주님이 재림 직전에 세상이 마치 소돔과 고모라처럼 타락해 버린다는 거예요. Точно преди затръбяването на последната тръба и преди да дойде Исус, светът ще прилича на Содом и Гомор. 아, 소돔과 고모라 왜 하나님께 심판했습니까? Защо Бог наказа Содом и Гомор? 이유를 알아야 돼요. Трябва да знаем причината. 소돔과 고모가 미웠어요? Защото Бог наказа Содом и Гомор, защото ги мразеше ли? 그 땅에 사는 사람들이 음란과 우상 숭배와 온갖 이런 악한 짓을 하기 때문에 불심판을 받았던 것이지요. Бог ги наказа с огън, именно защото те вършиха блудство и служиха на идоли и какви ли не други гнусоти вършиха. 마치 그 옛날 예루살렘이 바벨론에 의해서 함락되기 직전의 모습과 똑같습니다. Това е точно като образа, като ситуацията, в която се намираше Иерусалим преди да бъде завладян от Вавилон. 하나님께서 예루살렘 성의 그 타락상을 차마 눈뜨고 볼 수 없어서 결국 바벨론을 통해서 심판하신 것과 똑같은 것입니다. Бог вече не можеше да търпи състоянието на Иерусалим и затова изпрати Вавилон, който да го завладее. 그래서 이제 주님이 마지막 나팔 소리와 함께 이 세상에 심판하시기 위해서 재림하시는 거예요. И заедно с затръбяването на последната тръба ще дойде Исус, който да съди света. 세점이 ангел나 린가나 자 посредна тръба. Ангел на ринга за последната тръба. 자, 제스처 글라바 първото 세점이 있지. 내가 자기는 четем, четири. И видях друг силен ангел, който слизаше от небето, облечен в облак и над главата му имаше дъга, лицето му беше като слънцето и краката му като огнени стълбове, и в ръката си държеше отворена книжка. И той сложи десния си крак на морето, а левия на земята, и извика със силен глас, като реве лъв. И като извика, седемте гърма проговориха със своите гласове. И след като седемте гърма проговориха, аз всяка пиша чух глас от небето, който е създал небето. Запечатай това, което изговориха седемте гърма и не го пиши. Втори. Седми ангел. Що? Когато той се приготви да затреби, тогава ще се изпълни тайната на Бога, както той е благовестил на своите слуги и пророци. 아멘. Амин. 자, 마지막 나팔을 앞두고 Преди последната тръба 크고 임센 한 천사가 나타났습니다. се появява един огромен ангел, 한 손에는 열린 책을 잡았고 който държи отворена книга в ръката си. 한 발은 땅을 밟고 한 발은 바다를 밟았더라 했습니다. И се казва, че единият му крак е на сушата, другият на морето. 이 천사가 지금 뭐 하는 것처럼 보이세요? Как ви се струва какво прави този ангел? 프로복싱 이런 복싱 같은 그런 게임을 보면은 보통 12라운드까지 게임을 합니다. Ако сте гледали професионален бокс, обикновено той е до 12 рунда. 마지막 12라운드를 남겨놓고 예쁜 아가씨가 티켓을 들고 나옵니다. Точно преди последния рунд излиза една красива девойка и държи плакат. 이렇게 돌면서 Обикаля 이제 마지막 게임이다 하고 보여주는 거예요. и показва на плаката, ето това е последния рунд. Остава само още един рунд. 이것을 하는 아가씨를 보고 라운드 ангел이라고 그런 거야. 라운드. Тази девойка се нарича ангел на ринга. 그러니까 지금 마지막 나팔을 남겨놓고 이제 마지막이다 하고 라운드 ангел이 지금 돌고 있는 거예요. И това е един ангел, който играе ролята на ангел на ринга, който обикаля и обявява на всички, настъпва края. 돌면서 뭐라고 하냐? Обикаля и какво казва? 하늘과 땅을 그 마운데 만드신 모든 것을 만드신 하나님 이름으로 내가 맹세한다. Аз заповядвам в името на Бог, който създал небето и земята. 이제 정말 마지막 하나 남았다. Вече остава само едно. 하나 남았어. 이제
번째는 Остава вече само още едно нещо. 주님이 곧 오시겠다고 약속해놓고 또- 2000년이 지나갔어요. Той обещава, че Бог ще дойде ей сега. 왜요? И вече са минали 2000 왜 그렇게 години. 했습니까? Защо? 예수님이 거짓말 했어요? Исус да не би да е излагал? 아니지요. Не. 한 사람이라도 더 구원하기 위해서 참다 보니까 2000이 간 거예요. Бог очаква да се спаси поне още един човек и затова вече е търпял вече 2000 조금만 더 하다가 2000이 간 거예요. Още малко. Хайде още малко. И вече минаха 2000 години. 그런데 천사가 나와서 Но 돌면서 ангелът вика 진짜 마지막이야. 끝일까? и казва край. Вече само едно остана. 할렐루야. 그때 사도 요한이 천사가 들고 있는 책에 그 책의 내용을 쓰라고 했어요. Тогава Йоан прави опит да препише това, което пише в книгата. 그러자 천사가 야 쓰지 마라. И ангелът му казва не дай да пишеш. 도대체 그 열려있는 책이 무엇인데 쓰지 말라고 했을까요? Какво е пишело в тази книга, че ангелът нам казва на Йоан да не преписва? 처음에 요한이 천국에 갔을 때 하나님 보좌 우편에 닫혀있는 책이 있었습니다. Първоначално, когато Йоан отива в небето, той вижда от дясната страна на Бог, който е на престола, една запечатана книга. 예수님께서 그 책을 받아갖고 인을 하나, 둘, 셋, 7개를 떼었어요. Исус започва да отваря един по един печатите, които запечатват тази книга. 그리고 그 열린 책, 인을 뗀 열린 책을 이 천사에게 준 거예요. И тази вече отворена книга е дадена на ангела. 도대체 그 책에 무슨 내용이 있었어요? И какво пише в тази книга? 마지막 나팔 불면 일어날 사건을 기록한 거야. Описва събитията, които съпровождат отварянето на последния печат. 근데 그 마지막 나팔을 불면 일어난 사건을 이미 선지자들 통해서 다 예언해놨다는 거예요. И описва събитието, което вече е прогласено и известено на пророците. 그러니까 성경만 보고 다 아니까 쓸 필요 없다 그거예요. 쓰지 마라. 다 아는 내용이니까. И с други думи той му казва, ами всичко, което го пише тук, вече го има в Библията, така че няма какво да го писваш. 우리 하나님은요. Бог е наистина. 절대로 우리가 모르게 하잖아요. Бог е такъв, че не ни държи в неведение. 모든 비밀을 다 성경에 다 기록해놨습니다. Всички тайни той вече ги е написал в Библията. 그리고 성경을 자세히 다 알게 돼 있어요. И ако четеш внимателно Библията, ще знаеш всички тайни. 비밀이다. 성경 보면 다 그 비밀이 답이 있다니까요. Това е тайна, обаче отговора го има вътре в Библията. 그래서 그 열린 책에 이미 선지자를 통해서 성경에 다 예언해 놨는데 그 내용이 뭐냐? И в книгата вече е описана тайната, която е известена на пророците. Коя е тая тайна? 뽀르그이 꼴릿지아니 빛나이셋 글라바 빛나이셋 뽀르그도 빛나이셋 붙들어있죠. 삐지셋 И първия 52 стих. 자, тре. Ето, казвам ви една тайна. Не всички ще починат, но всички ще се изменим в един миг, мигване на око при последната тръба, защото тръбата ще се тръби и мъртвите ще възкръснат нетленни и ние ще се изменим. 아멘. 보세요, 우리가 지금 이 영광을 바라보면서 그리스도를 믿는 것입니다. Ние вярваме в Бог, надявайки се на това, което ще... 일곱 번째 마지막 나팔을 불자 순식간에 모든 것이 변해버립니다. Когато затръби последната тръба, в един миг ние ще се видоизменим. 예수 안에 잠자던 자들이 먼저 부활하게 될 것이고 Тези, които са умрели в Христос, те ще възкръснат. 이마에 인을 맞은 성도들이 썩지 않는 몸으로 변화되어 휴가 되는데 А тези, които са подпечатани, които са живи, те ще се видоизменят. 공중에서 만왕의 왕 되신 주님을 영접하게 되는 것입니다. И те ще посрещнат Христос, който идва на облаците. 그때 마지막 나팔을 부는 그 순간에 В момента, когато затръби последната 인류 тръба, 역사가 스톱이 됩니다. тогава ще се сложи край на човешката история. 그리고 두 개의 세계로 나누어져요. И тогава светът ще бъде разделен на две. 불이 섞인 휴거된 성도들은 불이 섞인 유리 바다를 건너서 하나님 보좌로 가는 것이고
Вярващите ще отидат отвъд морето, стъкленото море премесено с огън и ще бъдат пред Божия престол. 그곳에서 모세의 노래, 어린 양의 노래를 부르겠다는 거예요. И там ще пеят песента на Моисей и на агнето. 모세, 왜 여기 모세의 노래가 왜 나와요 여기에? Защо тук се появява песента на Моисей? 옛날 이야기를 또 생각해야 돼 빨리. 옛날 생각. Трябва веднага да се спомните какво се случило в миналото. 애굽에서 이스라엘 백성들이 홍해 바다를 건너서 가나안 땅으로 가는 거예요. Евреите прекусиха Червеното море и влязоха в Ханаанската земя. 지금 보세요. 유리